Не ли хареса вечерята? Не, напротив. Всичко е много вкусно. Да ви предложа нещо за десерт? Имаме трюфели с ароматен сироп и шоколадово суфле. Не, благодаря. Заповядайте. От господин Ганев. От кого? От господин Станев. Собственикът на хотела. Желая ви приятна и спокойна вечер и се надява да се чувствате удобно в хотела му. Ало. Здрасти, Гена. Как Ани с тебе ли? Няма я. Преди малко замина. Няма ли да се върне по-късно? Като се върне, ще се обадя. Яка мацка беше. Нали ще е пак тя, защото ако оня крокодил, нали се сещаш? Ти лут ли се? Разбира се, че ще е същата. Като звънна ще намина за 20 минути. Окей. Друго? Чичо Митко при тебе ли? Митко е тук по всяко време. Имам всякакви. Имам тиктаци, имам от хубавите копчета за твоите риза. Елай ще си избереш. Супер си, брат. Аре до после. Заради тебе съм такъв. Аз съм никой. Никъде. Ей, разкарай се. Измачкали сте си якето. Якето. Измачкали сте го. Да. Не бива така да се отнасяте с якето си. Изглежда хубаво и скъпо. Не ме интересува особено. Спиридон. Ездачът не ми направи кеф. Истинските бойци сте пълна скука. А теб, господин санитарио, те сънувах с принцовка в гърлото. При мен сънищата се сбъдват. Хайде, момиче!